Какво е вашето мнение, доцент Вачкова? Има ли обективни морални ценности, които могат да обединят човешките същества и да им донесат мир и щастие? Кои са те? Как се разпознават? Как могат да бъдат приложени в живота на хората и общностите? Много ви благодаря. Би трябвало да има общи ценности. Няма религия по света и митология по света и философия по света, която да отрича една очевидност. И тази очевидност е фундаменталното единство между хората. Дори митологии, които обясняват това, защо едни са жълти, други са черни, трети са бели и така нататък, каквато е месопотамската религия, например, тя казва, че да, Аруро, богинята грънчарка, просто ги слагала да съхнат под навеса, навеса свършил, това са белите под навеса, другите са шарена сянка, това са жълтите, а на слънце станали черни. Горе на всичкото. Тя се поуморила и накрая вече ги правила един култ, трети сакат и така нататък. Тоест всички сме еднакви. Всички сме еднакви. Същото може да го видим, разбира се, в онази религия, която е фундамент на нашето общество. Като казвам нашето общество, имам предвид това, което автори, правещи периодизацията на историята, поставят в края на античността 750 година. Това е разделянето на средиземноморско-черноморската цивилизация на отделни лагери на ислямски, християнски и така нататък. Защо се е случило тъй? Случило се тъй просто защото от Дамаск, столицата на халифата, отива в Багдад. И вече контакта между двата свята е обективно прекъснат. И от тук нататък ще виждаме най-разнообразни версии на това, което се нарича монотеистична религия. Монотеизмът е нещо, което само по себе си обединява, но няма да говоря за това, тъй като монотеизмът е идея, която може да разграничава много дълбоко хората. Това, което може да ги обединява, е на първо място, колкото и странно да звучи, но пък тук, доколкото разбирам, звучи точно на мястото си, това е музиката. Давам един любим мой пример. В Орфеевата аргонавтика се срещат двама герои, които никога не са се виждали, които не говорят един и същи език, които нямат една и съща нито образование, нито минало, нито нищо. Това са Орфей и Медея. Срещат се Орфей и Медея, двама велики магове, и как започват да действат заедно песен и танц. Песента и танца им идват отвътре. Така успяват да спасят главния герой в аргонавтиката, да вземат златното руно, което е символ, и прочее и прочее. Те не могат да убиват с музиката си, могат да приспят с музиката си. Давам още един пример. Всички древни свещени писания се пеят. Те са в ритъм. Това, което ние сме загубили, първо, защото сме загубили смисъла. Първо е ритъма. Значи общия ритъм, който ни прави чувстващи заедно с Вселената. Това е този ритъм, който кара и нестинаите, между другото, да танцуват, защото тя ги прихваща. И тогава влизат в огъня. Това е същия този ритъм, който кара, да речем, хората да правят обратното колело на Разпети петък. В православието още го има това нещо. То е минало вече под егидата на църквата, но е същото обратно колело, обратно хоро, което
извежда единият цикъл на годината и започва другият цикъл на годината. Много често в старите разкази може да видим песента като символ на пътя. Повечето хора, които като мен слушат музика докато пътуват, може да ви кажат колко е пътя от Люлин до университета или до летището. Едно болеро време е до университета, до летището е до Валкириите на четвъртите ни залунги, т.е. на четвъртата част. Музиката и песента са толкова тясно свързани, че и пътя са толкова тясно свързани, че включително аедите, като Омир, пътуващите певци и поети, имат, не е ясно дали се наричат пътници или певци. Думата за път и песен е една и съща. Разбира се, тук не става дума за пътя като физическо разстояние само, става дума за песента като извисяване и за пътя като извисяване. Това е вертикално движение в повечето случаи. Музиката може да бъде универсален код. Обикновено ни се дават други примери. Дават ни се примери с сатанизъм, примери с не особено добри внушения даваща музиката. Има и такива. Те се употребяват точно защото знаят каква е силата на музиката. Силата на музиката е онова, което подозирам, макар че не е написано, е първият акт, който човека е направил. Обикновено казват, човека е този, който наименува нещата. Човекът влиза на историческата сцена, когато Господ го завежда при тварите и казва: дай им имена. Не знам как си го представяте вие, но аз лично си го представям как човека, подчинен на ритъма на онова, което Господ го е създал и е казвал е хубаво, същия този ритъм звучи в неговото наименование на тварите. Иконографията всички сме я виждали. Тя е ритмована иконография. Те не просто хаотично седят тези животни. Това е една симфония на мирозданието. Първият запазен текст от Библията не се казва пророчество на еди кой си или историята на еди кой си. Казва се песен на Девора. Това е един химн, който е в чест на Бога, в чест на спасяването на избрания народ, но той е химн. Най-красивата част от Библията са псалмите. Това са песни. Това са песни и в абсолютно всеки вариант на религиозното битие ние ще видим песни. Много често дори в песните няма думи. Но дори да има думи, ритъм на това, което води. Иначе универсален език на ценностите, универсален език на морала, универсален език на каквото и да било, ние не можем да имаме, докато нямаме общ език. След Вавилонското стълпотворение всичко това, което си казваме едни на други, е неразбираемо. То е разбираемо само когато е с песен или с езика на жестовете. Давам един пример. Започва първия кръстоносен поход. Западът говори вече разни езици, защото верникуларните езици, т.е. народните езици са се появили и някакви пикти искат да участват в похода от острова. Обаче не могат да питат за какво става дума. Поглеждат кръстовете на рамото им, правят кръст, за Бога ще го правим и тръгват. Значи това са тези универсални жестове,
които също биха могли да имат подобна роля. Разбира се, тук не трябва да забравяме, че универсалните жестове стават универсални от един момент нататък. Преди това не са били универсални. Защото ако преди християнството се покаже кръст с пръстчета, това нищо не означава. Не, че кръста не е древен символ е, но кръста като действие, като така един огромен поход в името на Христа, такова нещо преди християнството не мога да си представим. Разбира се, ние тук като балкански жители, наследници на траките, знаем горкието види от какво се жалва. Когато казва Барбарус хит егосум, нали, тук аз съм варварина, кия нон интелегорули, защото никой не ме разбира. Той какво казва? И тези варвари, гесте, толкова е невъзможно да се разбереш с тях, че когато клатиш глава като да, те разбират не, а като не, разбираш да, знаете за кои говори. Какво направи Овидий? Разбира се, Овидий научил гетски и написал метаморфозите на гетски. Причината метаморфозите да не са запазени изцяло е, защото не са преведени обратно на латински. Така е с универсалните езици. Един Овидий, представете ли си как се е чувствал, само че би могъл да седи в блестяща изолация и да му безкрайно неуютно. Вместо това той става великия поет на гетите. Това прави Овидий. В случая с надеждата да имам общ език. Тертулян го е казал много хубаво, изключително добре, че всяка душа е по природа християнка. Тя не говори на никакъв език, тя не е към никоя конфесия, тя е просто християнка и залагайки на това, че другите имат това добро, което ние мислим, че имаме в себе си и работейки върху това добро, което мислим, че имаме да стане още по-съвършено, мисля, че това е единствения път да търсим единство по отношение на културните си кодове. Благодаря ви. Тъй като няма да мога да участвам в дискусията за края на света, дискусията за края на света винаги е актуална, особено ако вярваме в линейното време. Ако не вярваме в линейното време, нямаме проблеми. Само един така, едно, може би не съвсем на място казано изречение. Когато говорим за интелектът, който е създаден от хора, т.е. че човекът е творец на интелекта и е сътворец в този смисъл, ние забравяме едно много голямо напомняне постоянно в нашата вяра. И това напомняне е, че творението в един момент използва нещо, което може да е за добро, може да е за зло, но се казва свободна воля. София, онзи изкуствен интелект, когато попита Опра, проче, коя от двете ни изкуствения интелект, да трябва да се чувства самотно, беше много потресаващ този момент. Така че трябва да уважаваме свободната воля на другите, включително ако са изкуствен интелект. Иначе е доста арогантно от наша страна да смятаме, че сме повече от Господа. Господа ни е направил и е знаел, че свободната ни воля ще направи такива неща. Ние обаче втора арогантност. Ние смятаме, че може да създадем нещо, бидейки самите със свободна воля, нещо, което е без свободна воля. Трите закона на роботиката са само за добрите романи.
и за наше собствено успокоение. Благодаря ви много. Пожелавам успех на този прекрасен форум и до нови срещи. До нови срещи.